Здравейте! Кога не искаш игра на някаква тъпа игра, която Викито ми предлага, но както и да е. Извинявай, аз съм пробвала тази игра и ми харесва. Аз за първи път я играя и на мен не ми изглежда това. Днес ще играем на игра, която пак съм я играла. Аз не. Та-та-ра-та-ра-та. И казва се Саймън и ще игра с моята приятелка ютубър. Само не трябва, защото ме нарича Уайно. Ако казва Май, Бай и така нататък. Или бе! Аз съм на трона, ти си на Уейн. Не бе, аз съм на трона, аз съм на трона. Аз съм на трона, ти няма да я заслужиш. Айде да започнем да играем как си играе тази тъпа игра. Когато свършим тази. Ставай ми от трона. Къжата какво надолу. Аз съм АФК. Престаните си афака, моля. Къж от трона ми. Нямам място. Добре, тогава ще си сирам тук. Ще си сирам върху теб. Тогава значи ми освободи Кенефа. Не. Опа, малко си сирах в главата си. Виж се. Трябва да своя си помъчат твоите черна. Аз го зайче. Ти па си булдинка. Аз съм брюнетка. Ти знака и панталон. Колко те се като лайно. А на те са черни. Обувките като лайно. Те обувките са ми черни от много време, защото такива са. Не бе, ти после с едно голямо лайно като теб и те сега седат с едно голямо лайно и не могат да се махнат. Стай ми от трона веднага и айде марш. Тогава става и като една тъпа туалетно. Ми не ме дразниш. Гледай, че съм на едно от най-първите места. Не вярно, аз съм на второ. Ха-ха. Ма ти май си сега обувките, бе. А не, те просто разбрах, че са върху едно голямо лайно и не могат да се махнат. Африка съм не мога. В момента сега и съм Африка. Не съм Африка, ма споко. Защо? Хайде да сме ред, защото това ме люби. Само трима съм с тайга. То за теб от скинат ли си е, бе?
То за теб отскинат ли си е? То за теб отскинат ли си е? Трябва такова. Да шутваш зомбите. Аз съм много добър. Що аз съм от синия, ти си от червения. Сега се смени ти. Но аз не знам как се пише бос. Добре, как е? Намерих някаква дума. Намерих го. Моля те, чакай, ма. Аз съм начинаещ. Добра. Ма аз съм начинаещ. Добре. Я. Рум 3. Примечките. Само аз се победих. Кои сте гумна? Пинк. Как е? Първо ли пинк ли? Трябва тук да си търсиш половете. Ма какви сте гумна тук, бе? Ма какви сте гумна, кои сте натрасли в пъкълът ми? Те да знаем. Look at my eyes. Трябва да гледаме това. Добре. Накрая. Я също се чудя какви са тези гумна. Поне съм на второ място. Да, точно това казвам. Хора, 10 лайка за втора част.